Европейският съд по правата на човека подкрепи шериатски закон за богохулството, алармира неправителствената организация Институт Гейт Стоун, която е с фокус Ислям и Близкия изток. С решението си съдът легитимира Ислямски кодекс за богохулството в интерес за пазване на религиозния мир в Европа. От института предупреждава, че съдът установява опасен правен прецедент, който позволява на европейските страни да нарушават правото на свободата на словото, ако се сметне не, че е обида към мюсулманите и представлява заплаха за религиозния мир. Европейският съд по правата на човека постанови, че критика към пророка Мухамед представлява подбуждане към омраза и, следователно, не е защитена свободата на словото. С това безпредседентно решение, базираният в Страсбург, съд легитимира шерията в частта за богохулството. Случаят е свързан с Елизабет Волф от Австрия, която през 2011 година е осъдена за опетняване на религиозните вярвания, след като изнася няколко лекции за опасността от ислямския фундаментализъм. Според нея решението на съда означава, че свободата на словото е по-маловажна от това да се защитят религиозните чувства на другите. Правните проблеми на Волф започват през ноември 2009 година, когато представя семинар от три части за Исляма в институт, свързан с Австрийската партия на свободата, която днес участва в правителството на Австрия. Ляво седмично списание е изпратило журналист, който тайно е записал лекциите. След това адвокати на списанието предали записите на прокуратурата в Виена като доказателство за реч на омразата срещу Исляма. По време на лекциите Волфа заявила, че Мухамед е бил педофил, защото се е оженил за Аиша, която е била на 6 или 7 години. Точните думи на Волф са 56 годишен и 6 годишна. Как го наричаме това, ако не е педофилия? Според института действията на Мухамед не са незаконни в Австрия, така че ако не е политически коректен коментарът на Волф, то поне е фактологичен, тъй като Мухамед е консумирал брака с Аиша, когато е била само на 9 годишна възраст. През септември 2010 година са повдигнати официални обвинения срещу Волф. На 15 февруари 2011 година тя е осъдена за опетняване на религиозните вярвания на юридически признатата религия, което е според член 188 от Наказателния кодекс на Австрия. Съдът е постановил, че сексуалното сношение на Мухамед с 9 годишната Аиша не може да се разглежда като педофилия, защото Мухамед продължил брака с Аиша до смъртта си. Съдът реши Волф да плати глобал 480 евро или альтернативна присъда от 60 дни в затвора. Австрийският гражданин също трябва да плати разноските по делото. Волф внася случая в Европейския съд по правата на човека. Тя се защитава пред съда, че са и нарушени гражданските и политическите и права, заложени в Европейска конвенция за правата на човека. Позовавайки се на член 10 от конвенцията Свобода на словото, Волф се оплакала, че Австрийският съд не е взел под внимание съдържанието на коментара и правото и на свобода на словото. Според нея религиозните организации трябва да толерират дори още по-голяма критика. Европейският съд по правата на човека реши, че държавите могат да ограничават правото на свободата на мнението, заложено в член 10 от конвенцията, ако такава реч вероятно проповядва религиозна нетърпимост и вероятно ще засегне религиозния мир в страната. Така Евросъдът потвърждава решението на Австрийския съд. Очаква се решението на Евросъда да бъде приветствано от Организацията за ислямско сътрудничество, блок от 58 мисумански държави, които отдавна притискат Европейският съюз да наложи ограничения върху свободата на словото, когато стане въпрос за критика по адрес на исляма.